Да не би да сте артист? Не, психолог. Ако не искаш да показваш картините си, тогава си намери работа. Не ме обиждай, аз съм художник. Знам как да излекувам страха ти. Ти помагаш на всички ни, но ти самата нямаш отдушник и започваш да полудяваш. Тук нещо не е наред. Какво е това? Ти не можеш да ме излекуваш. Си съм мъртва. Просто исках да ме обичате. Оли! Дай ми. Давай, изгори ги всичките. Ти ме предаде, лъжкиня! Не си хаби думите. Нямам нужда от теб. Това е моята малка.